Това видео ще представя интерпретация на войната между Иран и Израел, че целта не е да се разгроми Иран, а целта е да бъдат принудени да са неактивни спрямо операции на САЩ в Централна Азия, както и за постигане на надмощие на Индия в онзи регион, откъдето да се подготвят условията за конфликт срещу Китай, докато европейските държави воюват с Русия. Целта да се спре ядрената програма на Иран в тази ситуация е второстепенна, а може да се окаже и лъжлива. Прави ми впечатление, че на много места се гледат събитията, сякаш говорим за конфликт, започнал наскоро. Трябва да се има предвид, че Иран и Израел са в тиха война от много години назад. Например, години наред имаше множество покушения и удари срещу хора от революционната гвардия. В Йемен, в Сирия, в Ирак. Там пък революционната гвардия бяха пращани като съветници. Те успяха да участват във войните в тези държави, в Ирак, Сирия, Ливан, Йемен. Говорим за опит, събирани от двете страни за повече от десетилетия. Не говорим за загуби. Например, истината е, че гвардията загуби мнозина. Истина е и това, че други ще ги заместят. Така че не трябва да се гледа сякаш задължително са ликвидирани или не. Но пък и не трябва да се игнорира загубата на опитни хора. Същевременно резултатите от тези събития се представят като взаимно изключващи се. Сякаш едните ще спечелят всичко, а другите ще загубят всичко. Събитията от последното десетилетие се развиваха по друг начин. Нито една страна не успя да постигне пълна победа. Сирийската война и войната в Ирак срещу Ислямска държава са перфектен пример. Нека сега обърнем внимание на самите удари. Говори се, че боеприпасите на Израел и САЩ са изключително скъпи, а и са ограничени като количество, в сравнение с количеството, цената и възможностите за производство на ирански ракети и дронове. Истината е, че има ограничени по брой боеприпаси. Но не трябва да се забравя, че САЩ не могат да допуснат Израел да загуби, както и да понесе неприемливи щети, защото това може да доведе до загуба на почти целия Близък изток. Тоест аз смятам, че цената е приемлива за САЩ. Същевременно се говори от различни места, че Иран разполагат с от 2000 балистични ракети до към 4-5 хиляди. Разполагат и с незнайно количество дронове, включително и собствено производство. Разполагали били и с около 300-400 пускови обстановки, което пък ги лимитира колко големи удари могат да нанасят, както и означава, че пусковите установки могат да бъдат унищожавани, а вече има видеа за такива. Има смисъл да се разглежда отношението на това, кой има повече и кой може да стреля повече. Защото израелците според мен не могат да поддържат авиацията си готова да нанася удари месеци наред. Това е изключително начинание, което изисква намесата на САЩ, най-малкото относно логистиката. Също така, иранските пускови установки не са безкрайни, а вече има видеа, както споменах, за удари върху такива. Нито ракетите са им безкрайни. В рамките на последните дни се твърди, че Иран са изстреляли между 300 и 500 ракети. В последните пък 1-2 дни, като че ли изстрелват по-малко. Като се имат предвид и ограничените количества на САЩ и Израел, излиза, че и двете страни не могат да поддържат този тип конфликт месеци наред. Освен ако САЩ приемат това за нужно и напрегнат силите си. И тогава пак аз не смятам, че ще продължи повече от 2-3 месеца. Има смисъл и да се гледа кой какви щети нанася на другия. В този случай смятам, че правилно се заключава от мнозина, че израелските удари не нанасят такива тежки вреди на Иран, каквито се представят в медиите, за сега. Първо, Израел не може да нанася удари чрез авиацията си в източен Иран, доколкото разбирам. Тоест не, че не могат, но това ще им налага няколко пъти презареждане във въздух, което доколкото разбирам те правят само с помощта на САЩ. В източен Иран не е ясно с какво разполагат иранците, както и какво са скрили там и така нататък. Второ, Иран е огромна държава като територия и има множество планини и е възможно да са разпръснали така позициите си,
че никога не могат да ги унищожат в рамките на един удар с един замах, както беше в първия ден. Същевременно, противовъздушната отбрана на Израел и от друга страна качествата на иранските ракети са такива, че да не нанасят тежки военни вреди на Израел. Разбира се, ракети пробиват тази отбрана, което е нормално, но каквото бъде ударено, ще бъде поправено. Иранците също така избягват да удрят американски позиции за сега, а такива има много в онзи регион. Имаше и аргументи, които взимат за пример войната в Украйна, където Русия нанася удар след удар, но щетите биват поправени. Обратното важи и за Русия. Това е една от силите на могъщите държави – да поправят унищоженото и да продължават да воюват. Аз смятам, че и Иран, и Израел са способни на това. Тук не означава да изключваме възможността израелците да нанасят големи вреди на Иран в близкия месец и ще трябва да се чака, за да се види какво ще стане. Възможно е да има и атаки срещу други части от елита на Иран, включително и Хаменей, като това вече започна да се коментира като вариант. Последната точка, която искам да дискутирам и която е официално заявена цел от самите израелци, е иранската ядрена програма. Към момента не е ясно какви елементи от ядрената програма са ударили израелците, а се твърди, че част от нея е дълбоко под земята, което ще изисква боеприпаси и самолети, които само САЩ имат. Още от десетилетия насам израелците явно са знаели за тези подземни бази на Иран. Но през цялото това време излиза, че не са се здобили самите те с такива боеприпаси и с самолета, който би бил нужен да се използват. Забележете каква ситуация се развива. Израел официално заявяват, че искат да спрат ядрената програма на Иран от години. Вече са убивали учени, свързани с нея, даже са извършвали саботаж. Те започват удари, но за да достигнат целта си се оказва, че изискват САЩ да им помогнат със специфичните боеприпаси и самолети. Излиза, че тази операция е така направена, че на всяка цена САЩ да влезнат в конфликта. Или ядрената програма е второстепенна, третостепенна, а може и да е лъжлива цел, тъй като се видя, че Иран са готови да сключат договор да не развиват ядрени оръжия, а само ядрена енергетика, каквато беше позицията им преди това. Именно заради това, според мен, не трябва да се изключват Щатите и Израел като възможни победители. Сами по себе си Израел са крайно ограничени, но не може да се каже как би се развил този конфликт, ако и САЩ влезнат официално. Противовъздушната отбрана на Иран не е тази на Русия или на Украйна. И едни продължителни удари ще означават поетапното разрушаване на все повече и повече елементи от нея. До толкова, че да се направи невъзможна отбраната на въздушното пространство на Западен Иран и да се позволи употребата на боеприпасите за унищожаване на бази дълбоко под земята. Това, разбира се, е спекулация от моя страна, но на фона на случващото се, говори се, че американски самолети и танкери са тръгнали от САЩ и би трябвало да стигнат в Близкия изток днес, на 17 юни или сутринта българско време на 18, доколкото разбрах. Имаше и твърдение, че американски войски са се придвижвали към Близкия изток, а те по принцип разполагат с множество бази в целия регион, както имат и флот наоколо. Като се има предвид казаното до тук, аз мятам, че целта на САЩ не е да разгромят Иран. САЩ са преценили, че това, ако въобще е възможно, би имало твърде голяма цена и би изисквало сухопътна операция. Следователно идеята е в рамките на едни продължително ескалиращи удари в следващия месец, в които и САЩ ще се включат официално, да се натрупа такава щета върху Иран, да бъдат убити толкова хора от елита, че властта там да сметне за ненужно да продължи да се бие. Условията, които ще им бъдат поставени, са да не развиват ядрено оръжие и ядрена енергетика, най-вероятно, но Иран ще бъдат принудени, според мен, да са неактивни спрямо операции на САЩ в Централна Азия. Тези операции ще са удар по Китай, удар по Русия. Ако приемем, че именно Иран са дали знак на Хизбула в Ливан и на проиранските милиции в Ирак да спрат, изглежда, че иранците преценяват кога е изгодно да воюват и кога не. Има и друг знак, и то е размерите на ракетните удари.
Ако приемем, че Иран наистина има 4, 5, 6 и нагоре хиляди ракети и още не знаем колко хиляди дронове, защо не нанесат удари върху Израел, които толкова вреди да докарат, че да възпрат Израел? Такъв удар според мен би принудил САЩ официално да се включат в войната, което според мен ще доведе до хаос, който иранците не могат да контролират. Може би и да е вярно, че нямат чак толкова балистични ракети, дронове и пускови установки. По мое мнение, Иран действат нарочно така, за да поддържат образ, че воюват, но и за да не карат американците да реагират. Но според мен крайното решение дали да се реагира или не оставя в САЩ, а цялата операция изглежда направена така, че САЩ да се включат. С други думи, щатите отварят прозорец за действие, което ще доведе до изолацията на Иран. Ще се вържат ръцете на Русия в Европа, а чрез изолацията на Иран ще се създаде условията да се воюва с Китай, както и за надмощие на Индия в онази част на света, като позиция срещу Китай. Този прозорец не е вечен, тъй като не е ясно как ще се развие войната с Русия. А Иран смятам, че ще успеят все пак да се здобият с ядрено оръжие в крайна сметка по някое време. Както така и смятам, че ще оцелеят, но все пак елитът им ще прецени, че врагът има превъзходство и ще се съгласят да не участват в бъдещи действия в Централна Азия, в ситуацията на Пакистан и Индия. Това пък ще създаде пространство за държавите от залива, които са под американска протекция, да разширят влиянието си. Искаме и да споменат друго. Мнозинството от хората, които гледат тези конфликти, го правят, защото са фенове на някои от воюващите страни. Те също така нямат често директна връзка с държавите или с хората, които участват, и не осъзнават цената, която се плаща. В този смисъл е лесно да се приказва как едните или другите ще воюват на всяка цена за някакви висши цели. Напълно е възможно иранския елит с подкрепата от обикновените хора да преценят, че няма смисъл да се воюва в такива условия, в които те не могат да нанесат истински удар срещу Израел и САЩ. Такъв удар аз смятам, че може в някаква ситуация, в която Русия, Китай и Иран действат заедно. Но това не се случва. Както споменах, няма доказателства, че Иран, Китай и Пакистан, т.е. Русия, Китай и Пакистан пращат на Иран каквото и да е било. А и да беше така, не може да се създаде противовъздушна отбрана за 2 дена, при това с нова екипировка. Няма и данни за предишни колаборации между Иран и Китай, например. Не може и да се твърди, че ислямският свят бил на страната на Иран. Даже бих казал, че е точно обратното. Тъй като именно държавите от залива ще вземат местата, където се оттеглят иранците. Аз твърдя, че те на практика са сами. А и че меко казано, нееднозначната роля на Русия в Близкия изток и неактивността на Китай са провали, които най-малко ще им затруднят положението в бъдеще. Но това е тема за друга дискусия. Моята идея тук е да се представи така, че не е на всяка цена едната страна или другата страна да победи. Тук трябва да се гледа обективно и да се има предвид, че в крайна сметка говорим за хора и от двете страни стоят едни хора. Както има елит, така има и обикновени хора. Тези хора, най-вече обикновените бих казал, плащат най-голямата цена. И е много лесно от уюта на дома или от място, в което в момента има мир, да се говори как едва ли не ще воюват до край. Благодаря ви за вниманието.